неперфектно състезание за Йоханес. При положение, че имаше такова вчера, може би нормално да има леко разсеяване. И той човек. И въпреки това 47 секунди и 7 десети. И големия кристален глобус, както и малкия кристален глобус, ще бъде негов. Съответно 13 и 14 глобус в кариерата му. Голям плюс малък. Пети голям. И 9 малки има. И не броим фетите, естествено. Един сезон 2018-2019 спечели всичките глобуси. Това беше първият сезон, в който спечели големия кристален глобус. Там вече беше удивителен сезон, в който Мартен Фуркат пък имаше проблеми с мононуклеозата. Ето колко е безпощадна. Пистата много е мека. 13 градуса температура, сигурно е станало 14. Последна стрелба в последното преследване за сезона. Грешчица. Няма никакво значение от тази грешка, защото ще има победа номер 84, с която изпреварва Мартен Фуркат в общия сбор победи на големи форуми. Печели малкия кристален глобус и големия кристален глобус. Някой трябва да рискува и аз да, лично бих посочил един човек. Жаклен. И точно той беше този човек, който рискува. Ерик Перон с много по-спокойна стрелба, излиза с 0. Наказателна обиколка за Жаклен. Наказателна и за Тари Бел. Само Елсон излиза. Така че няма да има подиум с само вести отново. Това беше почти невъзможно. Перо и само Олсен ще се борят за втора и трета позиция. Бъде много интересно. По принцип само Олсен има много силни крака, силна психика и финална точка при спринт. Виждали сме го многократно да печели битки на финална обиколка, дори на финален спринт. При Перо нямаме такива информативни натрупвания, така че ще изчакаме. Лично наблюдавайки неговото бягане, по-скоро ми изглежда като човек, който е темповик. Цепала, идва наврат Нерин. Това сега излезе Ботън. Тара е бил в, може би, втория най-силен сезон в кариерата му, след сезона, в който спечели малкия кристален глобус. А големия кристален глобус, постъп 2010-2011. Помня си, че още тогава се говореше, че неговия брат е дори по-талантлив и никой не вярваше. Но тогава Йоханес Тинес бил безпечелил няколко световни титли при юношите и младежите. Стрелов продължава да бъде с 0 и ще завърши.
завърши с 0-10 и е. Клод направи голямо скачане днес от 35-я 14-ти с 20-20. Вълнуващо. Тук е вълнението. И така 24-та победа в преследване, 84-та изобщо за Йоханес Стингенсбю. И следващата цел остава да бъде на патриарха на биатлона. Йоханес Стингенсбю срещу историята, срещу този, който направи така, че биатлона да бъде толкова обичан. Да не отчетем факта, че Оле Инар Бьон Даден не само, че направи знаменита кариера, но той бе и причината биатлона да получи толкова внимание от публиката, от спортни журналисти. Беше изключителен феномен. Няколко пъти в кариерата си, първоначално с победите, с иновациите, след това, след което с серията от рекорди, след което пък за това, че беше много дълго време на високо ниво, дълголетието му, с онази фамозна олимпийска титла в спринта в Сочи през 2014-та, която никой не очакваше. Оле Инар Бьон Даден завинаги ще остане краля, но със сигурност Йоханес Стингенсбю гледа към този рекорд. И със сигурност това е биатлонист от най-висока класа. Сравненията са различни. Ерите са различни. Има някакво затишие пред буря. Каква ще бъде за тази буря? От юга или от севера? От Скандинавието или от Франция? Ерик Перо дава смяна. Началник смяна е Ерик Перо. По-умно кара Себастиан Самуелсон. Ето го. Много е казано за Йоханес Стингенсбю, много ще бъде изказано и за него до края на кариерата му. Все още струва ми се, че този край е далеч. Тук е Ерик Перо натиска здраво, докато Йоханес Стингенсбю се разхожда в парка. Перо или Себастиан Самуелсон. Там в дъното ги виждаме, докато Бьо финишира, но има нещо, което е доста по-интересно. От крайна сметка Перо или Себастиан Самуелсон, изглежда, че шведа ще бъде втори, точно така. Перо на трета позиция. Жаклен. Зад него Таре и Бьо. Джакомел се бори с Ботан. Джакомел е по-младия състезател, но по-опитен в световната купа. С повече подиуми. Той ще надбяга. Йоханес Стингенсбю така и не можа да поправи в кариерата, след че му се налага много пъти да поправи.
прави това, е финалния спринт. Не сме го виждали много често, но струва мисля, че това е неговата хилесова пета. Пак 16-17 хора. Ход влезе в десетката, 25 позиции нагоре. Стрелов 15-ти.